Към момента в Русе, след поривите на вятъра, къде има паднали дървета и на къде отиват да действат екипите? След получените сигнали при дежурния на Общински съвет за сигурност, няколко са сигналите. Един е на улица Борисова, пред художествената галерия, счупен клон от Кестен, затиснати два автомобила, свикан екип на Общинско предприятие Паркстрой. Тъй като има контактната мрежа, също е засегната, чакаме екип на Общински автотранспорт да може да реагират също да спред тока. Общинска полиция ще окажат съдействие, за да може да бъде спряно движението и да се реагира. Има получен сигнал за паднал клон до блок Румяна Войвода, това е в Здравият изток, там също ще се реагира. Получен сигнал за паднал клон на пътя за между Руса и Басарбово. Отново Паркстрой ще отидат на оглед и да вземат отношение. Пътя Русе-Басарбово дали е затворен? Преминава ли се? Преминава се, но трябва просто минава с отсрещната лента, затова екипа ще реагира, да може да отстрани падналия клон и да се може проходимостта да бъде отворена. Автомобилите, които са тук, имат ли поражения? Да, един автомобил има поражение по така видимото, което се вижда. Клона е паднал, засегнал е горната част на автомобила. Други сигнали? Не, това е към момента. Има ли нещо да я дадите? Дай, дай. Стоп, сега. Защо не е гръмнало? Аз го знам. Обадим му се. 20 минути премена. Аз до 20 минути без стои. Част от Кестена е изсъхнал.